Само да не паднете. Добро утро, добре дошли в новия ми влог. Още съм малко заспала, но съм си направила кафенце, така че с малко ще се събудя и съм малко по-адекватна за говорене. Ходим към Бургас. Днес съм на фризьор. Не, мисълта ми не тече. След малко ще се включа пак. Само ако знаете къде съм подправила камерата, да не падне, защото голям филм. Днес, аз казах, не съм казала, днес отиваме в Бургас, ще отидем малко в мола да разгледаме какво има, да си купиме нещо. И след това отивам на фризьор, защото тази коса, трябва малко промяна да се освежи, понеже като блъсната съм в главата общо взето, но днес ще се бладисваме, ще се постригваме, така че съм много доволна. Вчера бях на маникюр. Много се направиха бейсик ногтите, то е ясно. И сега си гримираме. Сложих си на веждите гелче, ето това. Мисля, че го показах. Не съм сигурна. И сега слагаме слънцезащитата на Beauty Johnson, която винаги нося. Излязоха ми супер много пупини, но не може да видите. Не знам от какво е. По принцип трябва да ми идва. Да се надяваме, че от това, защото ако е от тази вода, няма да се разберем. Няма да се разберем. От това, което е супер изтъркано, но аз помня, мисля, че помня откъде е. Мисля, че е на Катрис. Ето му го цвета. Това ви помага по някакъв... Да, не, мисля, че на Катрис. Така не мога да видя какво е пишело, ама... на Катрис бе. Както и де, такъв флоес филтър е това. И слагам само и тук на бузите. И на носа малко. На бредичката. Защото блещука за това. И пак с пръсти си го разнасяме. Да ми вкара малко цвят в лицето, понеже лицето ми е бяло като платно. Заради тази слънцезащита цяло лято само на лицето, главно на лицето си слага слънцезащита. И като бях без грим, е така до тук, до надолу тъмна. Поне сега малко ми падна тена, но лицето бяло. Ама съм доволна, поне ми беше чисто и няма да имам бръчки. След 10 години поне. Лек блясък, аз обичам да блещукам, да лъщя. Не обичам да съм матва. Пудра само под очите слагаме, сега ще видите. Така, това е другото, дето е Lumi Lotion, какво беше, на L'Oreal. И от него ще сложим малко. Това вече е по-тъмно и ще го сложим, виждате ли? Ето така да подчертаем скулите. Схващате ли? Какво имам предвид? Е така. Сега слагаме руш, този фокусирай бе. Хайде фокусирай. На Йенген с цвят Дубай. Цвета, да, харесва ми. Аз съм по-розовички в принцип, но сега, като се го сложа с целия ми грим, седи добре. Не се оплаквам. Колко е часа? Аз тук стабилно си бавя. Ето. Нямам половин час. Добре. Коректор. Използвам този. Не е някакъв специален спич, просто имах абонамент към Белбокс и още не ме е свършил. Но като свърши няма да взема същия, ще взема някакъв си там. Той е супер светъл, но става ето както ти сложа мъничко. Върши работа. Слагаме и този, който ме е срам да ви кажа колко е стар. Я да видя. Това не пише тук. Имаше 1 година му е срока. Наистина не знам. Пак от кутиите на Белбокс. Много е стар горкия. Ама не свършва бе, не свършва. Аз колко слагам от него, ама... ползвам си го. Дали може ли от него да са ми излезли пъпки на челото? Да бе. Няма шанс. Ще си го ползвам още.
Да, добре. Така, за пудра слагам от тази, която не мога да ви кажа марката, но пак от на Белбокс. Кутийките розова е. Идеална е за чанта, между другото, защото е супер ладненка. Виждали се? Да. И от нея слагам наистина много малко. Е така под очите, колкото да запечатам коректора. Не така. Трагедия. Челото трагедия не иска, ама какво да правим? Такова ще е. Така, нататък, какво ще правим сега? Виждате, и направих спиралка освен. Да. Спиралата ми е тази. На Катрис. Оле, ми ще да снимам. Ще да снимам за TikTok. Сутрешната ми рутина. Ей, това е. Забравих. Ама нищо, нали на вас ви снимах. Поне за вас не съм забравила. Сега слагам setting spray, използвам този на Aura. Видях го от братовчетка ми и тогава до сега не бях ползвала. Това е преди няколко години. И тя просто имаше този, викам, айде аз ще го взема него. Не съм пробвала други. Буквално нямам база за сравнение, но този ми харесва. Мисля, че е добър. Щом толкова много години го продават, най-вероятно става. И това е грима. Мисля, че е окей. Колко е часа? Така, отивам да се обличам и тръгваме за Бургас, защото имам 20 минути, които ще ми стигнат най-вероятно. Но трябва да се доизпия кафенцето. Показвам ви един бърз аутфит чек. Игнорирайте разхвърлената маса отзад, просто нямам време сега да го правям. Това блейзър от Zara, пуловърта ще мисля, че от H&M, дънките са от Zara, модел White Leg, колана нямам идея откъде, май от някой панталон, нямам представа, и лофери, които отново нямам идея от къде са, видяха ли се, да. И това е, чао, тръгваме.
Добър ден, здравейте от следващия ден. Вчера съм снимала последно как съм била на фризьор и след фризьора се прибрах, хапнах, изкъпах си легнах общо взето, нищо не съм правила. И днес вече е 5 след обяд, даже 5:30 май, цял ден си лежа и не правя нищо, защото ме боли корема и днеска просто беше такъв ден. Трябваше да стана сутринта, да изчистя, да пусна пералня, да седна за университета, да направя нещо. Нищо от това не се случи, нали, както може да предположите. Но сега няма да си разваляме настроението. Цял ден сме си лежали, почивали сме си, сега се оправяме, за да отидем на вечеря в Бургас с едни наши приятели, така че животът е прекрасен отново. Трябва да видим какво ще облека. Най-вероятно ще облека. Така си мисля да е в главата ми. Новите дънки, които си взех от Зара, които аз не съм ви показала. Нали? Да, мисля, че не съм ги показала. Понеже имаше опашка на пробните, мен не ми се занимаваше да пробвам и просто е така взех някакви размери, защото аз винаги съм най-малкия, но има вероятност и да са ми големи дънките. Но да, днес ще ги мерим, ако ми станат много хубаво, ако не станат, ще трябва да ги върна. И трябва да мисля какво друго да облека. Ама реално аз в главата си съм си казала, че ще сложа тях. Но да, ще ви ги покажа след... ще гримирам набързо и след това ще ви покажа дрехите. И така, ще се видим по-късно. Вече съм готова за излизане. Ето по този начин ми седят... Чакайте само секунда. По този начин ми седят новите дънки. Мисля, че са много готини. И най-вероятно да, ще ги задържа. Радвам се, че ми се получава аутфита от първия път. Здравейте от следващия ден. Вчера мисля, че снимах само ресторанта и след това нищо не съм снимала. Отидох да спиша сутринта, оправих се набързо, за да мога да снимам едно видео, което може да видите в YouTube. Моля, в момента сме в YouTube. Може да видите в TikTok, но сега ще ви покажа каква пиар пратка получих от Catrice. Това са новите им продукти. Чакайте да ви закача някъде. Защото микрофон всеки път го лашкам наляво надясно. Получих новите им продукти, между другото, в момента съм с тях и ми харесват доста. Някои от тях, някои не ги пробвах, трети ги счупих, просто леш е с положението. Така, това е праймър, който е под формата на пяна. За първи път пробвах такова нещо, обаче се чувства добре на кожата, ще видим колко ще ми се задържи грима с него. По принцип аз фондите не нося. И оттам и праймър не слагам, единствено като основа, ако може да се нарича основа, слагам хидратиращ крем и слънцезащита. Но ще си го ползвам този да видя. За сега ми харесва как се усеща на кожата. Ще видим колко ще издържи крема с него. Следващото нещо е този руж. Ето така, който е много сладък. Мен много ми харесва, аз много харесвам такива по-розовещи. Следващото не знам как, не се води коректор. Това изглежда. Сирен, ето. И под формата има ето такова тапче. Аз вече съм ги използвала продуктите. Обаче в момента нямам коректор. Не знам да може да видите. И много ми харесва как изглежда. И май ще си купа още едно. Наистина това за сега много ми харесва, само да не се събере във водните линии. Въпреки че сега не съм сложила пудра, ама оле, тук малко не съм се размисла по ружа. Но ми харесва за сега, мисля, че е много добре ме озари зоната под очите. Следващото нещо са две спирали. Ето тази. И ето тази. Ето тази я пробвах, понеже аз съм с кафява спирала и реших просто да отворя така или иначе за клипа и да си я ползвам. Ето такава и е четката. И мисля, че
Харесва ми, разделя много добре миглите. Не знам, може да се види. Но ми харесва и ще си я сложа, директно си я слагам, даже не си разгърмовете. Да я ползвам другата, вече тази като ми свърши, тогава ще я тествам тази, защото няма смисъл да отварям 2 спирали. Следващото нещо няма да го ползвам. Вероятно това са 2 лака. Този е топ лак. Топ лак? Да. Безцветен, този е много грозен. Мисля, не, може да стане за някакви рисунки. Даже не мога да ги подаря на маникюристката ми, между другото, защото едва ли ще ги ползва. Но мога да ги подаря на баба ми. Тя ще слага такива лакове еднократни, така че мисля, че ще ги хареса. Това е цвета, да, видяхте го, 3 пъти го показах и това е топ лак. Следващото нещо е матово червило, хора, откакто имам устни, което е 5 години, 4 години, не повече, да, около 5 години. Глупости. Глупости. Да кажем 5-6 години и не съм ползвала от тогава матово червило, аз изобщо не съм слагала, обаче искам да сложа, да видя. Винаги просто с гланс ми харесва повече, но това е матово, изглежда много хубав цвят. Не знам, ето така да го видите и него. Може би ще го пробвам. Ще го пробвам и ще ви кажа мнение. Най-вероятно в TikTok ще кажа, така че може там да ме последвате. Следващото, да, е Glossy Stick. Такъв, който отварям да видя. Оле, той е готино, вижте. Такъв по-тъмен. Сега съм... Чакайте, ще го сложа на ръката, да го видите. О, да, това ще го ползвам. Ето вижте какъв цвят е. Пак е такъв нюд розовещ. Това със сигурност ще го ползвам пак. Директно си го слагам пред гримовете. Следващото е това. Ето това в момента съм с него. Така изглежда. И много ми харесва. Вижте как блести. Да, много е яко. Това ви го препоръчвам със сигурност. Не лепне много. В смисъл леко лепне. Ако вятър ви духне косата върху лицето, нали ще залепне. Но не от тези най-лепкавите глосове, така че да. Хубав е. И е такъв уши розовеж, много хубав финиш дава на устните. Да ми харесва, в момента също имам и молив за устни. И последното нещо е тези, не знам, сенки, мисля, че се водят, които щупих. Буквално ги отворих и ги щупих, но е така лекичко ще ви ги покажа. Ето така изглеждат. Броката, хора, броката. В момента нямам хайлайтер, сложих си този брокат. Много ми харесва броката, но се щупи. Много ми е тъпо, ама сега какво да правим? И това като явно не го пробвах, но то е, може би, за опушено око, така в свитката, мисля, че ще стане добре. Но много ми харесват нещата, много благодаря. Отклоняваме се. До сега това снимах за TikTok, понеже там ще кача клипче как използвам продуктите. И ми дойде Шина и мисля и него да ви покажа. Ако видите, не, просто ще ви покажа какъв бъркоч е около мене. Чакайте. Погледнете. Тук гримове, тук другата пратка, кучето ми. Тук от тази страна още. Просто е леш положението. Чакайте да ви наместя. Айде да я фокусирай. Добре. Просто положението е леш, така казвам. Чакайте, че да ви поставя. Оп, добре. Така, и сега ще ви показвам Шина, който пак си взех само букуци, общо взето. Ама не пречи да ви покажа. Директно почваме, няма да се обяснявам много. Така, тези неща не са мои и са изкучени, няма смисъл да ви ги показвам. Така, първо започваме с ето тези шнолки за коса, които... Оле, аз много ще ви шумя сега, нали? Извинявам се. Ето такива шнолки за косата. В момента, ето тук някъде... Не, някъде из върхочите е тъмно кафявата, защото вътре в комплекта са ето тези цветове. Има и тъмно кафява. Чакайте, чакайте да го спра това, че ми следи лицето и много се разфокусира работата. Добре, така е добре. Така, продължаваме нататък. Това е следващото нещо, което изобщо не си го представях да е толкова малко, ама може и да свърши работа. Да. Това е такава лента, която може да се слагате така, като
стюардеса да се чувствам, може така на главата да се връзва, може на чантата, на различни места и е такъв готин десен в моята гама цветове и мисля, че ще го ползвам. Така, продължаваме напред. Това са гети. И сега ще ви покажа, защо съм си взела тези гети. Те са къси. Да, прилични са. В 4 цвята. Да, ето така изглеждат. Чернички, белички, сивички и кафениково бежови. Да, нещо такова е. Тях си ги взех заради, чакайте, че е изпаднало, само секунда. Заради ето тези обувки. Никога не съм си поръчвала обувки от Shein. Това ме е за първи път. И сега ще миришат на Китай 100%. Да, миришат на фабрика за балони, но са готини, да. Ето такива. Февички. Вътре са супер меки. Дано да ми станат на кръка, чакайте, сега ще ги обувя. Видите? Оле, да, вижте! Вижда ли се? Чакайте, че не мога да се завъртя кръка да ме видите. Мале, много са мекички. Много яко и с тия... Мале, да, с гейтите ще е топ. Ще направим някой аутфит, в TikTok ги качвам аутфитите, така че ще ги видите. Много, много ми харесва. Така, продължаваме напред. Няма проблем, аз съм си поръчала още едни гейти. Защо? Поне са различен цвят. Да, леко се различава цвета. Защото, добре, много леко се разминава цвета. Но да, ще вляза в употреба, ако не ще ги подаря на някой. Идват празници, Коледа, това онова. Все на някой ще ги дам. Така, продължаваме. Това са гащи. Никога не съм взимала гащи от Shein, но реших да пробвам. Де знам да ви ги покажа, не? Да, те са такива рипсени. Де да знам. Дали ще ги нося, трябва да ги спра да видя. Може и... не знам. Ще свършат някаква работа. Приятелки си взимали, знаете ли колко? Оттам. Мисля, че ще е окей. Така, следващото нещо. Пак кафяво. Това е изненада. Това е добре. Да. Добре. Ето такъв. Защо изглежда толкова светло? Това е тъмно кафяво. По принцип не знам защо изглежда. И има такава подплънка. Не знам дали може да видите. Да се носи без сутиен. И е боди. Отдолу се разкопчава. Тя е еластична. Оле, еластична. Обаче леко прозира. Но изглежда много добре. И тук има, как се казваше това? Да не ви се свлича надолу. Като гумичка. Не знам дали правилно го обяснявам. Но това е много добро. Аз май си купя от другите цветове. Така като го гледам е много яко. Дано да ми стане. Да не ми хлопа тук на кръстчето. Но изглежда наистина много добре. С пижама. Най-накрая исках много да си взема и такава сатинена пижамка, да се чувствам като Victoria's Secret моделите. И си взех М-ка. Дали се верно? М-ка ли съм си поръчала? Мале такъв бардак стана. Добре, нищо, ще ми е леко голяма, най-вероятно. Тя е с ластик! Леле, вижте така. Ластик за косата. С крънчи. Така. Не! Затова съм се поръчала. Аз не помня какво си поръча, защото беше много отдавна. Сега съм с грима, чакайте. Не е така. Как съм? Чакайте, че ще ми се такова спиралата, че тук ще сложих маска за сън, която никога няма да ползвам. В смисъл, познаваме се и ясно е, че няма да сложа нито веднъж. Или един път и ще я махна най-вероятно. Пижамка дълга, която ще ми е голяма в кръста, защото е М-ка. Ето така дълга и ето това е детайла на кръчола. Сатенена, нали, имитира сатен. И имам такава турбичка. Вътре какво си слагам? Пижамата. Дано да влезе. След това имаме ето такъв потник. Вижда ли се? Да. Потник. Къси панталонки. Чакайте, че са наобратно. Такива къси панталонки с ластик са отгоре. И риска с дълъг ръкав. Това общо са две пижами.
на едно, нали, късичка има с плътник и такава дълга с копченца. Има и, не е фалшив джоба, има истински джоб отстрани. Изглежда много добре. Маля, ще се чувствам истинска випаджийка с тая пижама. Не, много харесваме за сега, просто трябва да видим. Реално ако ги изпера, може и за нищо да не стават след това. И последното нещо е още една шнола. Аз какво ще ги правя тези шноли? Ще ги продавам и не знам. Чакайте да отворя. Да, ето такава. Шнолка за косата я. Оле, тя е много голяма, аз такава голяма нямам. Да, прибира ми тук цялата коса. Да, много добре. Харесва ми. Искате да я пусна сега? Мисля, че да, доволна съм от моя Shein. Особено от обувките, ще видим колко ще издържат, защото не вярвам да е много. Не, още нещо новата. О, боже. Естествено нямаше как да минем без някой буклук, защото това буквално е някакъв буклук. И е много малко, това не си го представях така. Исках да си взема такава лампичка за телефона, защото, чакайте, тук някъде беше, бях си купила ето тази от Shein, сложих и батерийки, всичко, обаче някакси, така трябва да я доближа да ми освети, не е много такава. И тази, първо изглеждаше доста по-голямо от това, което е. Сега дали има батерии сега вътре? Как се пуска? Свети, бе! Не е толкова... Да, свети. Да. Не много, ама... Не, реално е така, като ми е на телефона, ще е добре. Тя е с такава щипка. Ето така се слага на телефона щипката. Къде ми е телефона? Ето така се слага щипката на телефона. И самата лампичка по принцип е тук се закача. Сега не мога да я закача, ама да, закача се и... Не е свети. Да. Не е глупост. Доволни сме, не е глупост това нещо. И мисля, че е това. С пратките ми най-вероятно ще се включа по-късно отново. Чакайте да ги махна ключова. Хора, това беше влога. Надявам се да ви е харесал, да ви е било интересно за гледане. Ако е така, може да харесате видеото, да се абонирате за моят канал и ще се видим в следващия клип. Добре, че ми заби компютъра, за да сетя да приключа този влог най-накрая. И така, до другия път.